Ще дойдат други вечни времена, когато никого не ще го има и няма да говорим за война и няма как да мислим за любима, че всичко е обречено на тлен и няма никой, който да е вечен. Ще свърши топлината в някой ден. Молете се да бъде по-далечен. Планетата с разчупена снага последния си призив ни изпрати. Защо не бяхме хора досега? Защо не се разбирахме по-братски? Какво делим? Живота си делим. Да има за избраните персони. Но има си закон, неумолим, че времето и тях ще ги прогони. Сега си пийте чашата живот. Това е най-голямата наслада. И нека вече нашият народ от алчността на другите не страда. Животът е прекрасен стих, в който всеки нещо е написал. Един на друг за всичко да простим, че само тъй стихът ни има смисъл.